България – Карнобат, 2022 година. Дружеството New Agro открива нова ера в използването на съвременните технологии в физиката и химията на селското стопанство на Република България. Тези технологии, за които говорят учените по целия свят и които преминаха през проверка през последните 3 години в институтите по растителни генетични ресурси Константин Малков и по фуражни култури Плевен, дадоха убедителни резултати, като бяха използвани в обработваемите полета на българското дружество New Agro. България е индустриална държава с развито селско стопанство. В последните 10 години брутният вътрешен продукт на страната се увеличи двойно, най-вече в главния отрасъл на селското стопанство – растениевъдството. В България се отглеждат следните категории култури: зърнени – пшеница, царевица и ечемик; технически – захарно цвекло, слънчоглед, рапица и тютюн; етерично-маслени – роза, мента и лавандула; градински – домати, пипер и лук. В България също е развито отглеждането на овощни градини и лозарството. Производителите на зърно до голяма степен успяха да се консолидират и обединят в съвременни адаптивни фирми, които успешно експортират зърно в Европа и други държави по света. Развитието на селското стопанство определено е едно от приоритетните направления в икономиката. Правителството намерено провежда аграрната политика в съответствие с селско-стопанската политика на Европейски съюз, създавайки условия за укрепване на парцелите и по-ефективно използване на земята, като така способства развитието на пазара и пазарната инфраструктура. През 2013 година Международната научна конференция «Физика, химия и биология на водата» на професор Джералд Полък от Вашингтонския университет е пренесена от САЩ в България и вече 6 поредни години се провежда у нас. Паралелно с това, от 2013 година насам в България действа международен екип от учени, лекари и мениджъри, който започна да развива глобалния иновационен проект Информационно копие. За основа на този проект са използвани естествените природни явления като източник на информация, доказвайки, че свръхслабото излъчване на материалната среда и предаване на свойства на веществата на разстояние е възможно, в това число и чрез интернет. Руският професор Михаил Жадин формулира това природно явление последния начин. Полето на излъчване, наречено информационно копие, е свойство на органичните и неорганичните вещества и биообектите, които имат магнитна природа и представлява колебрив процес, който се характеризира с свръхслаба интензивност и изключително ниска честота. Това излъчване има следните характеристики: честота, дължина, амплитуда или спектър, като всяка от тях е индивидуална за обекта на излъчването. Очертават се много добри перспективи за използването на информационно копие в селското стопанство на база на отличните резултати, постигнати след извършените през 2013 година експерименти с крест салата Докат в Селско-стопанската академия Климент Тимирязев в Москва. Също така, един от основните участници в проекта Марина Логвиненко от Бургас проведе експерименти с семена от пшеница, коноп, домати, круши, вино, хляб, мед и така нататък, доказвайки ги отличните свойства за запаметяване и предаване на информация на принципа на информационно копие на тези култури и вещества. Нейните изследвания продължават съвместно с известни учени от целия свят. През 2018 година започнаха експерименти с пипер и фъстъци в Института по растителни генетични ресурси Константин Малков, които продължиха и през 2019 и 2020 години. А на Международната научна конференция «Физика, химия и биология на водата» професор Чолаков изнесе реч за отличните резултати от тези експерименти. Последните изследвания се проведоха в Института по фуражни култури Плевен от доцент доктор Пламен Серафимов. За провеждането на чисти култури без химична обработка и за интегриране на практика на резултатите, получени в Института за растителни генетични ресурси Константин Малков, през 2021 година е създадено българското дружество New Agro.
През същата година са засадени първите култури – 1 поле с пшеница и 3 полета с рапица, като всичките бяха засадени и обработени с информационни копия. След половин година бе поканен и доцент Стоматов за контрол и оценка на резултатите. Доцент Стоматов от Института по растителни генетични ресурси Константин Малков оцени резултатите от първото поле с пшеница. Три полета виждаме. Едното е с първото поле е с копия на нитрат, второто е копия на нитрат и органика и третото е само органика. На пръв поглед се вижда, че копията работят и при трите, че видни са разликите. При приложението на трите тора. Това на първо място. На второ място граничните части на полето има отслабване на действието на информационното копие. Ние трябва да уточним точно този момент. Защо информацията от информационното копие се губи в граничните части на всеки вид. На второто поле е засадена рапица, която също се обработва с информационни копия на препаратите. Доцент Стоматов от Института по растителни генетични ресурси Константин Малков оценя резултатите. Имаме копия на нитратна форма на азот и имаме органика. Вижда се, че при рапицата ефекта от органиката, копията на органиката е по-добро, отколкото с нитратната форма на азот. Тук това видяхме. Очевидно е, че не можем да направим стандартизирана технология за всички култури. Трябва да се работи култура по култура. За рапицата е едно, за пшеницата, както видяхме, е съвсем друго. Третото поле също е засадено с рапица и обработено с информационни копия. Доцент Стоматов от Института по растителни генетични ресурси Константин Малков оцени резултатите. Този вариант е с копия на хербицид кляранда, този е с хербицид кляранда. Виждаме, че действието на копието е много добро и продължава. Значи, вторичното заплевеляване, което тук се среща, тук плевелите са потиснати, значи действието на информационното копие продължава, докато на хербицида вече е приключило. В този мащабен проект участват учени от целия свят, като някои от тях са Рафик Саркисян, доктор на биологичните науки, професор в Института по физиология Леон Орбели към Националната академия на науките в Армения, доктор на науките Хари Оуен от Великобритания, който е екс-съветник на правителството, доктор Кедар Кхатнекар от Индия, бакалавър по аюрведична медицина и хирургия с аспирантура Панчакарна. Новото откритие е приложимо в почти всички отрасли – медицина, фармакология, селско стопанство, ветеринарна медицина, растениевъдство, животновъдство и така нататък. Технологията информационно копие ще промени живота на жителите на Земята.